Благодаря, че ме посрещате по-европейски, уважаеми зрители. Добър вечер, уважаеми зрители. Вие сте с европейското предаване Вафлички и храсти. Благодаря за вниманието. Както виждате, съм по-обран, защото съм европеец. Искам да поздравя всички мои зрители, 99%, които ме харесват в Европа, въпреки че Латинска Америка в лицето на Мехико е дало принос към световната култура с Лос Хемелос, ако нямате нищо против. А темата Професор, вашето изказване какво е? Защо сте дошли сега тук? Какво правите? Аз съм дошъл, защото вече съм в Европейския съюз. Враги, да, само не се ядосате, успокойте се. Ма се ядосам се още малко, ако вие продължавате и емоционално и нищо няма да разберат хората. Ясно ли ви е това на вас, господин Трифонов? Играя, уважаеми зрители. Темата на днешното предаване... Това не беше по-европейски. Така. Темата на днешното предаване, ако нямате нищо против, е европейските и западноевропейските абсурди в Европейския съюз. Да. Първият голям абсурд, господин Трифонов, е, че влизаме в Европа. Да. Абе, Анколо! Ма какво значи това влизаме в Европа, бе? Абе, влиза се в тоалетна, в баня и така нататък, и така нататък. Да. Или в дворен клозет, ако нямате, нали, нищо против. Да. Въпреки, че в това има някаква логика, защото в столицата на Европа, забележете, господин Трифонов, в Брюксел има един странен паметник, бих казал малумен. Да. Абе, вие луди ли сте, бе? Абе, как може да сложите в центъра на Брюксел пикаещо момченце, бе? Да. Ма това е позор, бе, уважаеми зрители, да му гледа цяла Европа срамотиите, ако нямате нищо против. Нямам, да. Ма по тая логика, като има паметник на пикаещо момиченце... Не... Момченце! Момченце! Ми нека така, вие ме подсетихте, нека да има паметник на хакащо момиченце! Ето, добре, че така, нали, подсетите. Да. Има памперси, послужете, може ли да центъра да размахвате, нали, разни... Той не размахва! На малкото момченце му е малко, нищо не размахва. И ще размахва малко! Той не може да размахва, господин Трифонов, така да... Да. Нали? Да. Ако нямате нищо... Нищо нямам. Но думата ми беше за Европа и нейната безкултурна културата, нали? Ако нямате нищо против. Да. Уважаеми зрители, бе, каква е тая простотия, бе? Може ли насред Италия в Венеция да има мост на влюбените? И че какво му е лошото? Аз имам 3 моста по няма този нужда. въпрос. Да. Какво е лошото? Какво е лошото? По мостовете ходят лошари, бе, господин Трифонов. И какво общо има това? Може има мост на влюбените. Бе, хвърли се от моста, направи нещо добро, нали, за европейския. Така, ако нямате нищо против. Те, ако са влюбени, вместо да ходят по мостовете във Венеция, ми отидете на един романтичен концерт. Или най-малкото на сладкарница. И сега, като казах сладкарница, така... Да. Какви са тези виенски сладкарници, бе, уважаеми зрители? Каква е тая простотия, ще ми кажете? Че европейците имали култура, нали, на храненето. Ма там няма разлика, там няма, господин Трифонов, резлива боза. Така да те разреже и така и захарно петле, така да измучеш. Впрочем, аз само веднъж съм се разочаровал от българската сладкарница, когато седнах, уважаеми зрители, върху един захарен памук и чак тогава открих, че захарният памук е на клечица, ако нямате нищо. Така, благодаря ви си, професоре, няма нужда повече. Не може да ме прекъсвате, вие само говорите глупости. Не мога да стоя повече в тази студио. Аз пускам, няма да кърша, защото това е европейско знаме. Аз си отивам, ако нямате нищо против.